телевизия Евроком. Сега отиваме към Париж и към нашият кореспондент, господин Николай Тома. Добър ден! Добър ден! Радвам се да те видя, говорим се на ти, защото отдавна работим заедно. Втора по-спокойна нощ във Франция след бунтовете, Николай, но в края на краищата какви са фактите за последиците от тези бунтове? Очаквам по-разширена информация и нещо, което на друго място няма да се чуе. Ползата, ако може да се казва полза от това, което ще понесат сега ограбените собственици, селскостопанските също друженици имат ограбени и така нататък. Единствената, що годе полза от тези бунтове е събуждането на мълчаливата Франция. Mm-hmm. Тези, които до сега се страхуваха, не смееха и така нататък, си дават сметка, че това, което някои колеги отдавна го казват и отдавна го казват, то започва да става, включително философи, независимо ляво или дясно, писатели и така нататък. Но страха вече започва да отстъпва място пред осъзнаването на какво от тук нататък ни чака. Още веднъж честит 24 май и нека не се срамуваме, а да се гордеем, че сме българи с гордо вдигната глава. Така както се чувстват наши сънародници, които живеят далеч зад границите на родината ни. Един от тях е колегата журналист и режисьор Николай Тома, който сега е на пряката ни линия с Париж. Господин Тома, добър ден! Добър ден! Честит 24 май, наистина за нас, всички българи в чужбина, не само за българите в България. Това е, може би, единственият ден, в който забравяме политици, забравяме политически партии, забравяме кариери и се чувстваме наистина българи и навсякъде с всички, с които се срещаме на 24 май, едно единствено нещо, този празник да бъде вечен и дано един ден всички ние отвън и вътре намерим сили, разум и интелигентност да се обединим в името на тази наша родина, която особено тук ни липсва, независимо от проблемите, които са в момента в страната. Днес имаме шанса да чуем какво мисли за новия властовит Рус в България. Един от нашите сънародници в чужбина, господин Николай Тома, кинодокументалист, режисьор, сценарист, телевизионен журналист. Здравейте, господин Тома. Защо сте при нас преди това? Кратки разяснения за нашите зрители. Защото бяхте получили една покана от нашата парламентарна комисия по политиките за сънародниците ни в чужбина, мисля, че такова е името, за да ви връчат награда за родолюбива дейност през годините. Сега в последния момент се разбра, че това се отлага напред в бъдещето, но ние няма да отложим разговора, защото имаме шанса да сте в България. Преди да пуснем този чудесен колаж, който сте направили от мненията на наши сънародници в чужбина, какво смятат за ситуацията в България, при какви обстоятелства биха се върнали, да ви попитам обаче по тия горещи теми, които обсъждаме от вчера. Първо, какво така във вашите очи как изглежда този властови трус, това сътресение в управляващата коалиция? Не само в моите очи, в очите на много сънародници, които напуснаха с течение на годините от 90-та година, 89-та до сега. Това е резултат на 32 години подмяна, а не промяна. Това е накратко. Изключвам последното правителство. То сега дори още не е влезнало в реална дейност с тия циркове, които стават. Гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега при мен в студиото е Николай Тома. Добър вечер, добре дошли при нас, господин Тома. Добър вечер. Да кажа, че вие сте основател на Евро-ТВ Медия, режисьор, документалист, човек, който изследва обществените нагласи не само във Франция, където живеете, но и в България.
Благодаря ви, че приехте поканата да гостувате днес при нас. Най-напред няколко думи за вашата Евро-ТВ медия. Къде хората могат да намерят материалите, които вие изготвяте? Това е интернет телевизия, като идеята за тази Евро-ТВ медия, това са българи по целия свят пръснати, установили се дълго време в чужбина, съвместно с французи, наши приятели, съмишленици, естествено без никаква финансова и политическа подкрепа, което е мисия невъзможна, но екипа ни е много възможен и с много възможности. Вие ни предоставихте доста интересни материали. Искам да излъчвам някои от тях и между тях да говорим. За господин Балкански да ни кажете няколко думи. Каквото е направил професор Балкански за България, нито едно правителство, нито един министър на културата или на образованието не е направил. Неговите лауреати, които завършиха Екол Нормал Супериор, което е нормалното висше учебно заведение, и така наречения Политехнически институт, които са Наполеоновите най-големи институти. Във Франция, да. Точно така. Например, от тези училища има много повече Нобелови лауреати, отколкото Харвард и няколко други американски университети заедно. Видяхте, уважаеми зрители, колко драстична е разликата в начина на живот на българските пенсионери и съответно на пенсионерите в Европа, в частност в Париж, Люксембург, Германия. Господин Томов, благодаря ви, че сте направили този филм, за да може да бъде направена реалната съпоставка. Защо се получава така на практика от 85-та година живеете в Париж, имате така поглед отблизо, но идвате всяка година и тук в България. Защо е така? Защо нашите пенсионери се мъчат, а пенсионерите в Европа живеят добре? Защото всеки, който работи, независимо от заплатата си и който си внася социалните, пенсионните от началната до крайната възраст, той много добре знае, разбира се, че страните му ще бъдат осигурени. Както на всички, които имат пенсионен стаж, живеят, това са тези хора, обикновено това е средната ръка, средна Франция. Но основният проблем на пенсионерите всъщност е закодиран в политиката и в тези социални разлики и в парите, които трябва да се вземат от богатите, преди да се вземат от богатите да се видят къде отиват европейските пари. Това е политически проблем. Всички знаете, колегите, журналистите, мислещите хора, много добре са наясно, че България е една затихваща територия, както казва професор Христов, Иво Христов, и че Европейския съюз се интересува от България такъв, какъвто е този съюз, единствено за нейното географско разположение. Имаме вече обещаната онлайн връзка с автора на този колаж, господин Николай Томов Тома. Здравейте, господин Томов. Съжалявам, че не сте в нашето студио. Такава беше идеята, но заради карантината и тези противоепидемични мерки не можахте този път да дойдете в България, но това ще е началото на нашите срещи в ефира. Преди това само да кажа едно-две изречения за вас, на зрителите, да ви представя. Господин Томов е напуснал България в далечната 1985 година. Доста години живее във Франция. В същото време никога не е прекъсвал връзките си с България. Мисли за това, което става в родината и се опитва да помогне на българите в България. Автор е на много документални филми, репортажи. Негова продукция е участвала в фестивали международни, награждавана е там, правила интервюта с държавни глави, президенти, изобщо с имените личности. Така че той е един много така креативен човек с отворено за България сърце. Господин, сега е основал една медия, предполагам видяхте логото Евро-ТВ медия. Може би оттам да започнем. Защо направихте тази медия? Какви хора обединява тя? Каква е идеята и как се финансира? Преди всичко бих искал да ви кажа, че не представлявам всички българи по света, защото има русофили, русофоби, както в България, американофили, американофоби, има всичко.
а по-скоро от тази категория сънародници в чужбина, като мен, които напуснаха България, но тя не ни напуска.